които се занимават с много възвишени неща. Но никой не е казал, че тези възвишени неща са безопасни. Те крият своите капани. Духовните практики крият своите капани. Значи там има едни такива неща, наречени като звездната болест, майсторската болест, която като си повярваш, ти вярваш, че си безгрешен. Къде са институциите? За да се случи цялото това нещо, за този случай стоят десетки държавни институции, които нямат право на грешка. Но смисъла на съществуване на институцията е да следва регламенти, правила, да се съобразява с законността на дадено мероприятие, на дадено събитие, на даден обект. И как се получи така, че има обект, който под наименованието Национална агенция, в който е забранен публичен достъп, в който има оръжие и в който могат деца да пребивават по 5, по 6 месеца. Трябва да знаем истината, т.е. да се основаваме на фактите. Тук има замесена институции с държавна власт. Защо аз и вие не може да имаме вила в планината, която да е с ограничен публичен достъп и да може да си имаме там групичка от наши хора въоръжени? Тук са замесени държавни институции. Моля се от все сърце на всички да не обвиняват персонално. Тук персонална вина дори да има, всеки ще се носи. Всеки ще се понесе правилна, неправилна преценка. Тук големия проблем е институционален. И как се получи така, че има обект, който под наименованието Национална агенция, в който е забранен публичен достъп, в който има оръжие и в който могат деца да пребивават по 5, по 6 месеца. Ние говорим за такова бездействие на базата на лични трагедии. Да не забравяме това. Защото за цялото това бездействие се крият десетки, стотици, може би хиляди лични трагедии. В случая имаме смърт на 15 годишно момче, смърт на 22-3 годишен младеж. За какво говорим? Това са хора още, които разбират ли, те не знаят какво е живота още. Има си не случайно едни регламенти за клубове, за извънкласни форми, за федерации, спортни било, каквито било. Добре, лагер в рамките на една ваканция от 10-15 дни. Добре, извънкласни форми, но вечер всеки да се прибере в семейството си. Трябва да се спазват някакви регламенти, не може невръстни деца в продължение на месеци да нямат връзка с родителите си. Това е факт от страна и информация на бащата. Че сина му е бил да речем, той се е доведел, той е сгрешил, да приемаме, че Яни Макулев е сбъркал. Добре, и другите родители. Дали те са се точно доверили? Това. Не естествено, че са доверили. Защо? Защото пред тях се представя добрата страна, позитивната. Тази, която ще бъде... позитивната, да нямат телефони и да няма връзка с тези това идва по-нататък. Това идва след като е спечелено доверието. Отначало са духовни практики, контакт с природата, екстремни преживявания, дисциплина, каляване, природосъобразен живот. Всичко това е добро. Но то не изключва да има и нещо друго.